Шако! Много гаден този е. Гаден е. Този Живко гледа го пак, бяга да го... прецака се. Айде, Шакото ти фърли сабя на устата. Право ти пръга паежина! В устата за тебе, Кобро! Ще закаля педал. От най-големи си. Най-голямата майна. Педал, той е умрял, бе. Аз съм най-голямата майна. Аз съм... Ти си най-големия некролог. Най-големия памет. Ко? И сърфи, не беше нали. 3 кила ми взе и ме убиха накрая. Еми, сърди са на една майна горе. Тихо е. Търкилата му взел. Не беше нарочно сам. Извинявам се, момчета, нарочно беше. От цесарка се извиня. Жика, кой ми правиш ти на устата ми? На устата ти. На моята? Ма фърля да му душа лайната, бе. Не искам, бе. Искаш ли? Как да искаш? Страшен сапорт имам. Аз съм 1-4, той 4-2. Той не е нарочно, той само без да иска. От нещо нямаш? Ще утвам. Що ти го взе, бе? Не, заради от втората. И във втората. Си взимам мярка за ковчег там. Не. Венци след това време имаш от 25 секунди, да? Да. Да. Ще му са пъргат не най. Нали бе, Живко? Кола! Ти да. То пратливия ми дразни. Да му умре семейството! Умрял, бе. Що е, взимате миньоните ли? Не дефи идва кулата Букука Грозен. Идва кота.